Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще представя някои идеи на Карл Юнг относно ефекта, който поведението на родителите има върху здравето и развитието на децата. Несъзнателност означава недиференцираност. Все още няма ясно диференцирано его, а само събития, които могат да принадлежат на мен или на някой друг. Достатъчно е някой да бъде засегнат от тях. Изключителната заразителност на емоционалните реакции тогава прави сигурно, че всички наоколо неволно ще бъдат засегнати. Колкото по-слабо е его-съзнанието, толкова по-малко значение има кой е засегнат и толкова по-малко индивидът е в състояние да се предпази от това да бъде емоционално заразен. Той би могъл да се предпази, стига само да можеше да каже: ти си развълнуван или ядосан, но аз не съм, защото аз не съм ти. Основният факт, който стои за всичко това е, че нещата, които имат най-силно въздействие върху децата, не идват от съзнателното състояние на родителите, а от техния несъзнаван опит, придобит в резултат на техните преживявания в различни ситуации и при различни обстоятелства от техния живот. За етично мислещия човек, който може да бъде баща или майка, това представлява едва ли не плашещ проблем, защото нещата, които можем да манипулираме повече или по-малко, а именно съзнанието и неговото съдържание, се оказват неефективни в сравнение с тези неконтролируеми ефекти, които продължават да текат и да се случват на заден план, колкото и да се стараем да ги държим под контрол. Не може да има съмнение, че за родителите е изключително важно да разглеждат симптомите на децата си в светлината на собствените си проблеми и конфликти. Това е техен дълг като родители. Тяхната отговорност в това отношение носи със себе си задължението да направят всичко възможно, за да не водят живот, който би могъл да навреди на децата. По принцип, твърде малко се подчертава колко важно е поведението на родителите за детето, защото не думите имат значение, а делата. Родителите винаги трябва да съзнават факта, че те самите са основната причина за неврозата на децата си. Малко по-дълъг отказ от книгата "Развитие на личността" на Юнг може да намерите на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден!